Shut up and sleep with me, come on, why don't you sleep with me? Shut up and sleep. Йо, Коста, момчета, аз съм Уфрик и сега както виждате ще играем Майнкрафт. Така, не се сега така, правите нещо. Да си. Както виждате този сет е чисто нов. Възкъвете пресах на стърци, обаче то някъде не пише, аз не се хам че учи. А той за че не го пишеш и тъй сега... Значи това аудио го таковам. Го записвам отделно от това видеото. В смисъл сега гледам видеото и говоря, защото малко по-остана. Майки ми лези и ми провали играта тук. И ще видите, че по средата на видеото ще пише едни глупости. И сега просто седем и 26 минути ще загубя в гледането на видеото. И да говоря на вас. Така че, виж какви неща правя за вас. Така че, ако обичате, subscribe, like, comment, просто направите нещо, за да видим, че ми харесвате видеото. Пишете в коментарите как е. Какви игри сте да играете тези глупости. Също нацепим малко дърба. В смисъл, казвам каквото съм казвал в първото аудио и така. Ако намеря на захар на пръстика. И тук сега нататък не помня какво казвам. Ще видим. Да, ще нацепим дърво, аз направим крафтинг тейбл. Тъй като направим този крафтинг тейбл, ще си направим брада, цепи по-бързо дърва, това в къща и така. Както виждате, забравих как се прави крафтинг тейбл. И се сетих. И ето. Ще дърво, турим и правим си крафтинг тейбл, сега казвам, ще го турим тук. Ето, се говорим. Ето, точно така. Сега ще направим на брада. Така, сега ще направя брада и ще почнем от цепваме дърва много по-бързо. Между другото, не че се паля, нали нещо, обаче аз съм тренирал на даска, защото класната ми пич. Вече малко това класен тело тук. Горе си съвсем за сега игра, нали? Не дава, че е така, леки прости. Ще заличим това. Видимостта. Виждате ли някакви се настройки. Така. Не съм навръскал, защото класната ми е пич. Казва се, стане само между нас момчета. Но такова няма пише съвсем на похода, така че ако искате ми идвайте. И аз викам, шопа да хори. Между другото, доста късно е. Не, точно ми е късно, 10:30. Аз си говоря сам. Брат ми спи тук. Съм него да поставя. И се подобно. Как се подърва. Не знам, за първи път не се случва и така. Първо видеото прави си. Това бил да гледам видеото и такова съм да. А да ти го постигна по сега и не знам дали ще стане нещо определено, ще стане голям сега. Определено, защото така губя двойно повече време. Моята яка програма Audacity, която е супер. Сега не записвам гласа, също е много яко. Маха си... че се спих. Махам всякакви саундове глупости. Чакът съм и Microsoft. Да ви кажа, нали? Може да чуете страните звуко, а майка. Аз не говоря много, но за моя брат и не знам какво да чуете, и това е страшно отработвам видеото. Така, сега продължаваме. Трея, Майнкрафт. Не знам, казах ли, че трябва да съберем малко такова зърно, така. Това не съм казал в миналото. Сам да го не предвидя и също го казвам също. Те, какво ще го казвам? Значи тая новата поредица, мисля, че не казах как се казва Глязо Склеротик. Нали, не ме свият си зла. Значи такова. Новата поредица, която ще снимам, мисля да снимам вече само на Майнкрафт. Защото мисля, че сега снимах едно видео. Снимах на YouTube, обаче видях просто какво ретард съм и делитах видеото, защото просто се изнерех толкова ретард бях. Но това няма значение.
Така, както казваш, пуснем само едва в този момент майка ми лези я трябва да фонзирам звукозапис, освен това и това да след като спра звука, беше по-звездостта и бла бла бла. Така, накарно. Така, сега да разберем невероятното име на това, на поредицата. А, да, тя ще се казва Ultimate Survival, понеже съм закрепен на Bear Grylls, мъчейка, личен приятел ми. Опознаем се от казармата, ядохме черви заедно. Ама това, нали? Не трябва да отключвам видеото, това са си отделени работи. Мали как гледам на 5 търмините съм, не знам как ще ми отбези жизнените. Това видео по принцип трябваше да е някакво супер късото, в смисъл по 10-15 минути. И ще я да спускам хронометъра, да го засичам от шутърския ротик, както вече разбрахте. Ето тук виждате, майка ми тук вече е влязла. И аз седя и говоря с нея, защото ме пита някакви глупости там. Не казва, че брат ми такъв спи. И как се ден, видеото не е спрямо, както виждате, сега почвам да играя, ще ви пише на глупости. Не знам защо, забравих да поговорих. Какво си? Да, ще снимам само на Minecraft, чуто. Не може на някой друга идея така отделно, но със смисъл ще започна сега с Minecraft. Това ще е нещо като... смисъл знака ме мотивира да снимам на Minecraft. Просто видя как той снима там една поредица на Minecraft. Той е няколко епизода и днес току-що... не току-що, днес беше качил един епизод и просто ми хареса. Си казах защо не е, защо да не започна и аз. Като това да се още говоря. О, не, тук си пуска малко да си чето. Ето, това е за няма, не, то на саунд. Е, ся, ще пусна да записвам. Да, тук и ялга. Not bad. Нека не е в стартаята. Whatever. Whatever. Ето така трябва да приключи. Така сега ще убим тази овца и ние си направим бед, на който спим. Между другото, ако ви харесва това сида, ще го туря в описанието или просто напишете коментар. Не, всъщност не го туря в описанието, напишете коментар, защото ако го туря в описанието и не го излим, ще стане малко хил. Напишете коментар и аз ще ви отговоря спокойно. Но не гледат много хора, ще го видя, не се притесняйте. Да се намеря човек, който би ми помогнал, колкото и да казва, започнах да я рекламира. Така че знак, не знам как, но ако видиш това видео, моля се рекламирай, защото you're the best bro, love you, знака for life, PewDiePie също, нали, това ми е другия любим геймплей коментатор. От, нали, че не си си не чил българите знака, Лено да е честно, но също не е. Лено знак да повече ми харесва, той ми е любимец. Знак, какво да ти кажа. Надявам се да видиш някак с това видео, направя всичко възможно да го видиш. А ти си най-добрия. Не, че ти се подмазал, тези думи ги казвам наистина. Как ти да е, така. Следващото видео се надявам да е по-късно. Сега тук е мисля, че вече обирам яйца и почвам да се правя в къщата. Така, къщата ще е ще ви изгледам на какво е интересно начин. Изобщо се спя да се прозявам. Така, си бях трябва в прав съвет тук сега. А, да, така и така ви си харесах, се чуя дали да се прави къщата. Ей, там където мисля, че сега ще послушам. Не също няма слуша. А аз от тук тръгна, тук да се знаеш, че от тук тръгна. Тръгна да се съзнах, след като съм ретар. И сега си харесва на едно интересно място си прави къща и това ще прави в стъртото време. Сега ще видите, ама почва да обичаш. Не че мъжо, нали? Говоря се там, знаете, но не го от съм, нали? Не, не обръщайте внимание. Така. Тек черпака е също. Не, него вече го сложа в описанието, защото имам някой ще го иска. За едно 5-2. Снимам на едно 5-2. Да, също е майки на Леви. Вики не е простия. Така, вече е моментът на истината. Ще си направя къщата на това дърво.
Съдявам да стане хубаво. Много да се тъмнете, колко бързо не дава времето. Просто не е вероятно. Повече така просто ти аз няма да направя. Просто заключил стата, който да чука, нека си чука. Нас нужда няма да кажа нищо, докато снимам, защото ти го бе 26 минути, 24 секунди и 11 секунди време. Това е съвсем трудно. Тя, тук ще да си направя едно легло, да спи на къщата ми, която ще бъде тук. Съжалявам за просяването, нали? Извинете ме. Ще забравих, че не може да се слава това. И така, лягаме да спим. Я, клака е сивал. Толкова е реалистична квадрата. Просто не е вероятно. Така, мисля, но как ти кара тази вечер не се направи две видеото, ако ми стане време. Ще видим. Дали ще ми се спи. Защото това да ако направо не еба майката. Ще да има така тук, както виждате, разширявам дървото, да може да си обзаведа къщата, така да му нарека. Къщата дърво още е. Значи да ви кажа идеята си, както го мислеше много яко. Знакай, те копирам, о, да фак, тук умрях. Ще стане много яко, ще се разпространя къщата по етия дървета. Смисъл ще има всяки други глупости, не съм сигурен какви, но ще има всяки други глупости по другите дървета. Това ми хрумна просто като видях едно дърво и просто сега ми дори в ума, че може там да се направя. Тук май пак ще да се фърля. А, тук исках една огромна просто да направя да се фърля, да изпея там сафан зелен, но както да не се продължи с обяснението. Много добре какво говоря, но няма значение. Аз вече сега, ще се разпространя къща по всички дървета, ще свържа с мостове, някакво супер яко ще стане. Тук не си взех един стак дърво, както виждате, бях за два. Мане, бях седи. Е, влахно скъвачик. Както събираме яйца, да ме се направи нещо по-късно за ядене. И трябва да се пусна трудността на трудно, защото това си играе на изи, това видях. След като спрях да снимам видеото. Не знам, казвал ли съм с кого работвам, казвал ли съм с кого си правен, казвал ли съм, че правя при дизайни. Правя при дизайни, обработвам се до премиер. Снимам с FRAPS, записам си звука, записам си гласа с това. С Audio City, азбука на игрите с FRAPS. Много е трудно, трябва да направя туториал само да поискате, нали? Просто им трябва хора, субскрайбери. А така, поне 5 субскрайбери ще не е супер. Просто ще съм много горд от себе си, защото за България това не са малко субскрайбери. Смисъл не са и много, но добре. Между другото, лично се познавам с Кригел. Не се познавам лично, но един приятел ми запознавам. Предполагам се чували за него. Трябва да го питам да снимам геймплей с него. Защото е пич, тайка не. Да. И така. Сега тук продължавам се разпространявам къщата ми след пак ще се фърля. Колега лъжа павета. Ай, тук е един каскад и прай. Така. Между другото, песента на нищото ми е просто пръска 100%, съм сигурен в това. Сигурно видим се самоубити, но това се дай невероятно. Една игра, дето PewDiePie играе тази Aomi. И тази песен е там. И просто като е чул за първи път умре да се хиля и толкова зареби по нея, че си толкова зареби по нея. И викам защо на си е стоено, защото беше първо заблъдих, но да сме това вече ми хареса и си я сложих на интрото и то се почва и яко стана за мен. Нали, това мен не ми харесва. Интрото е някакво супер тъпо, но ще го оправим. Смисъл. Ще го оправя. Аз. Сега да имам, нали, лайкове, гледания, сабскрайбери, коментари, глупости, глупости, всички
Тогава. Сега ще си го правя да знаем в YouTube, защото е малко път. Кощо нещо стана. Ще това някакво филм може да спи. Ако знаете какво стана, хора, току-що два пъпа ми заспа. Така, както виждам на моята програма, аз да си ти доста тихо ме чувате. Но това не ви пречи, нали така? Съжалявам, но не мога викам повече, ще гледам да го правя някак си, ще го обработя. Вече, когато отвозвам това видео, вече обработим, ще е малко тъпо, като говоря така. Опа, гай, заобщо не ми се спя, се прозявам като куче. Ще го сменя, защото е някакъв претарски. Сега скоро се дръпнах и Cinema 4D. Аз мисля, че е някаква супер трудната програма. Имам един приятел човеца, който просто е про в дизайните и е супер про и той работи с нея и му гледах едно видео и просто толкова заребих и викам защо аз не си я дръпна. И си я дръпнах, нали? Това е просто супер програмата, хора, трябва да се дръпнете. Супер дивата програма. Това са супер реакция, логота, глупости, напъсти всичко. Много яка програма, правя супер дивата. Някой път трябва да се направи, да магием фолдера, да видите всичко вътре. И как ще ви кажа, каквото повече има. Значи, всичко се е мирало в папка гейминг и в гейминг има папка. Няма казвам имената папки, защото не ги помня точно кои бяха. Значи там е Photoshop, там е After Effects, там е Fraps, там е... Adobe Premiere, там е интрото, там са ми логотата, глупости, теста, логотата, глупости. И мисля, че това е всичко, което правим. Чакай, макин всеки момент да влезе в страх, това ще е голям фейл, този път няма. Няма спирам на пауза, ще чуете как говоря с нея. Бирай бекото да я кажеш, да не влиза. Ще си да го шеме какво, защото ще чуете много гарни шума, да чакай, че е супер тъмно в тази път. Сега идвам след около 10 секунди. Бирай бекото. Оставам, че там мисля, че само човече и мисля, че сега съм тук. Не знам колко рези се бави, но както може да чуя, сега съм тук. И не знам какво видяхте тук, но това, което се опитвам да направя там в ляво в момента, това ще бъде моята тераска. Дървото ми свърши и отивам да си взема дърво, скачам като... Не знам какво подкачам, че ти се прави слушалките. Така, предполагам, сега по-хубаво ме чувате по-силно. Само предполагам, нали? Надявам се ме чуете добре, защото изобщо не се занимавам да едитвам. Майки ми вика, по-бързо да свърша, като ще се бъде махим. Какво брат? Толкова много някой път. Но, какво добре, брат не се пак. Това се старая да не ги мрат. Не се обичаме много, ме. Това е друг въпрос, от който нямам се да видя от това.
Между другото, не съм замислял да се наимам акаунт на Twitch. Нямам акаунт на Twitch. И не съм си замислял това да правя лайв стримове. Но може и там, след като не да се вкайва и... Защото е така, като нямам профили, ще си говоря сам. Хората ще се чуем. Какво това е логиране, пак ще включава. Значи, както виждате, днеска на 15.05.2017 е в апрел. И да се справя. А днеска на този месец. Добава ли има човек? Не знам какъв месец сме. Така ли е този месец, който сме сега? Май. Да, май месец е възможно. Май месец, 17 май. А днес не имах видеото и какво няма да мога, няма да успея да окача. Защото не има стоя да бъде. И е време, не е доста бързо. 22 минута съм почти. 21 и 15 и сега. 21 и 15 така. Тук тата бил. Аз ще казвам, че е такова. И като ми свърши дървото, тогава ще завършам видеото, спокоен по-бързо. Това е след като ще цепа било дърво, но това няма значение. Между другото, значи сега ще ви подаря това. Сега ще ви подаря геймплей коментатор, ще ви подаря това, което аз харесвам. Значи на първо място българите е знак. На второ място българите. Няма второ място, защото само знака гледам. Ай, Кридия всъщност, на второ място е Кридия. А на трето място, няма трето място, така сега почвам чужденците. Значи на първо място е PewDiePie, след това е Keralis. Он е любимец, просто невероятен. Просто невероятни видеото прави. Супер е. PewDiePie, Keralis и мисля, че това... Nerd 3Cubed. Това е също невероятен. Това са хората, които харесвам. Не съм ги. Хората, които харесвам, които правят геймплей, които са на любимци, които са фаворити, които се вдъхновявам, най-вече от мата. Просто като видях това. Видях като направи тая глупост. О май гад, съжалявам, че го ръка. Не мога да формулирам изречението така. След като му видях това видео за смисъл 113 серия, не съм сигурен точно това беше. Той някой беше. Просто толкова се вдъхнах и помощта пък я да не започна да правя Майнкрафт. Понеже Майнкрафт и Black Ops 2 са най-търсените игри за геймплей, глупости, резута в YouTube и викам, що я да не направя смисъл. Един геймплей да видя как ще е 100% смисъл ще има гледане, защото Майнкрафт е много интересна игра. Да, да ви обясня как ще изглежда тази тераска, там около терасието. Ей ця мамо! Около терасието. Съжалявам за този филм. Около терасието ще има ограда. Те да придат самостоя, там ще има прозорци. Тук ще се качвам. И така, сега свършва видеото след 24 да се и 26 след около 2 минути. Две минути и 16 секунди. Така, тук чуеш какво да правим. За края реших. Не знам, ако не съм по Майнкрафт. Скоро време мисля да го направя. Не знам, просто никога не съм дал пари за игра по-ударъчко, при някой им бреха нещо. Това е колкото дам пари за някаква игра. Не си струва. Просто хората... Има смисъл да изгубиш купати или не са болни, но да дадеш 50 лен за някаква игра, примерно казвам 50 лен. Не горе да го за Майнкрафт конкретно. Да дадеш 50 лен за игра, да играеш по една година, даже да няма и толкова е полза, да захвърлиш просто не се струва хора.
не си струват парите. Примерно имам един приятел, който ако гледа това видео, не знам какво стане, за хилин. Ще напсувам. Имам един приятел, който му се купува Razer Electra, но просто няма смисъл. Вземи някакви слушалки от 30 лева, там 450 някъде, колко аз бих дал пари. Там да се кефи колко да даде пари за Razer Electra. И смисъл, ако се щупят, просто 130 лева отиват на вятъра. Няма смисъл. И сега свършвам видеото. Значи аз вече да започвам да казвам чао, защото не знам точно колко време ще ми трябва да направя това нещо. Ами, аз бях Лаврик, ви бяхте бълчаци, не купирам знака, просто не знам какво да кажа. Аз бях Лаврик, ви бяхте бълците, моте бълци. И това беше Ultimate Survival част първа. Надявам се да ви харесало. Ще продължа да правя геймплей, харесайте, коментирайте, пратете, пратите, моля се, помогнете ми в това. И след 10 секунди видеото ще свърши, не знам още какво да кажа. 20 секунди ще кажа чао. И това беше от мен. Чао. Надявам се ви харесало. Чао.